Здравейте, потребители на Вибък. Играем на Earn to Die. Много е супер рил. Какво е това? Не го знам. Нова игра. Ето така трябва да го сложа. Е сега зарежда. Тук един там за зомбита, момбита. Не ме пука. Сега ще покажа клипа. Такова, така купувате с нова кола. Small Hatchback. И я ти пари. Тръгвате нова за зомбита. Ома гъбе, бъгна се. Не се е бъгнал. Ето го. Едно оцеляване на предела с пръчки. Ето видите, тръгва. Здравата, дигам километрите. Както се вижда, тук има и гориво, защото като свърши горивото прави да е преас и спира. Е така. Това е фактически играта. Трябва само апдейтва се до края колата, купувате нови. Има 3 коли в играта. И те апдейтнеш, докато стигнеш до хеликоптера. Стигнеш до хеликоптера и минаваш играта. И това е фактически. Та ще покажа какви апдейтвания трябва да направите. За повече гориво, за повече сила, за повече бързина и други работи. Ето така отдолу в фотовете, колко километра ви остават. Така как гледате, тук виждате 3000 и сега ето виждате тук бензина ми е на свършване. Ома г, съблъсна. И 10 секунди по-късно. Ома г бе. Хайде. Ай, свършвай така. Виждате тук малко ме е по-бъган, да се раздел, защото то да взимаш оригиналната само за 5 минути, за 1-2 часа игра, не се заслужава тъй, че тя може и да спре колата. Чакайте, гледам. Охо! Out of field. Вижте, спрели, виждате тук лампичката ви светва и виждате, че колата не може да дори да натискате, тук че няма бензин. И сега ще ви се покажа колко дистанция, колко метра сте изминали от началото до сега. Ома гъбе, айде, спирай. Ето виждате, 189 фута съм за нас. Съм взел 117 лева. И сега ще ви покажам апдейтванията. Това е за супер бързина. Колело, буст, капища, точно те. Това е пушка да ги убива, да не ви бави. 300. Това как разбираш, че е двигател. Това е амортисьори, това гуми. Тая гума е хубава. Амортисьор, това е бензин. И това е играта. Мислиш апдейтваш до края, ако я направиш цял тъс. После тъс купуваш. После тъс. И така свърши играта с тая кола и това е. И това е от мен. Сега иска да покажа геймплея на играта. Така.